Аз съм Николай и днеска се завръщаме в YouTube. Да, завръщам се. Вече малко ме е тъпо да правя видеа, но искам да направя това видео, което направо... това тук синьото с крачките, виждате ли го? Сега като го натисна, 1, 2 и 3. Вижте колко крачки съм направил днес. И в момента продължавам. 17 000 крачки. Още малко до 20 000. Мисля да продължа до 20 000. Не мога да повярвам. 17 000 крачки. И в момента продължавам, ама не ги брои. Но да, в момента вървя и няма да се спра до... Днеска е 24 декември, честита Коледа. Ето, брои ги. 17 100 крачки вече. И ще се завърнем на следващото видео, когато направя 20 000 крачки. До после. Ако успея, нали?